Здравейте хора, аз съм Христо и както вече се досещате от заглавието, днес ще говорим за Etotal Malax Odor Canon EOS M3 и ще ви споделя моето мнение за него и дали става за влогване. Аз ползвам тази камера от някъде 10 месеца, направил съм над 20 клипа с нея за YouTube. Ако сте гледали някой и той ви е харесал, то значи тази камера може би става за влогване. Но, ако останете до края, ще разберете кои са нещата, които на мен ми харесват, кои са плюсовете и минусите на този Canon и може би ще си направите изводи дали искате да ползвате такъв или не. Айде, почваме! И така, време е сега да разгледаме камерата малко по-близо и да видим какви са нейните предимства и недостатъци, ако искаме да влогваме. Нека първо да ви кажа защо аз избрах тази камера като първа камера и защо реших да започна да снимам клипове точно с нея. Първото нещо, което ме грабна, е размерът ѝ. Камерата е доста малка и доста компактна, както виждате горе-долу, колкото един нормален телефон. Така че това наистина е много сериозно предимство, ако сте решили, ако за първ път започвате да снимате, не искате нещо голямо, не разбирате много от тази техника и как да я контролирате, също така не искате да се набивате на очи, искате да ходите напред-назад и да снимате с нещо лекичко. Това е страхотен вариант, тъй като има нещо друго, което е огромен плюс, флипващ екран. Ето така се обръщате и може да се снимате и да се гледате докато се снимате. В момента пускам камерата на абсолютно автоматични настройки и нещата изглеждат по този начин. Дори не ви трябва да използвате и трипод, но всъщност може да вземете едно такова малко джоби, което мисля, че беше най-малкия размер и то ще се справи перфектно с това да издържа вашата камера. Така ще получите още малко дължина и удобство при държане. Може да го използвате и като трипод, който всъщност е, да си поставяте и да използвате да се снимате по този начин. Което е супер! Огромен плюс също е, че камерата има вход за външен микрофон, ето тук. Но това автоматично се обръща и в минус, защото ако искате да ползвате външния микрофон, най-вероятно ще искате да закрепите някакъв вид шотган майк. Аз, например, започвам с този бюджетен микрофон на TacStar. Той се закрепи по ето този начин отгоре и се завинтвам. Но проблема е, че в момента, в който направите това, вие вече няма да можете пълноценно да използвате своят флипващ се екран. Защото няма да можете да видите себе си в екрана повече. Просто той не се обръща достатъчно. Колкото и да е голям плюс, че екрана се обръща и че има вход за микрофон, когато искаме да включим външен микрофон, това става много трудно. Разбира се, може да ползваме брошка, но според мен тя не е толкова практична. Сега някой ще пита, добре де, тя няма ли се вграден микрофон? Да, камерата има. Не съм сигурен дали се вижда добре. Ето тук. И ето сега ще използвам камерата. Сега използвам абсолютно вградения микрофон и се чува по този начин. В момента съм в стая, която е супер тиха. Има едно достатъчно ехо само, което се надявам да успея да изрежа, да успея да неутрализирам при обработката. Но ако снимаме навън, има много вятър, със сигурност един микрофон с Windstopper ще ни е полезен. Ето сега може да направите сравнение, да чуете как звуча, когато микрофонът е включен. Нещо друго, което липсва тук за мен е, че не може да снима на 60 фрейма при Full HD. Искате да направите някакъв кадър, който да изглежда по-плавен, да забавите после да се получи хубав slow motion. 60 или 120 фрейма ще ви трябват. Примерно искате да запишете как танцувате на немски рап в парка. Ich beginne einen Monolog und weiß nicht worum es geht. Gedanken überschlagen sich und keiner überlebt. Oft ist es auch ein Segen, etwas nicht zu wissen. Jeden Tag fällt mir ein Grund weniger, ein nicht zu kiffen. Die Gedanken sind frei, der Verstand ist geblockt. Kann den Urlaub nicht genießen, hab noch Sand in meinem Kopf. Този кадър беше направен с тази камера, в HD формат на 60 фрейма в секунда. Сега, ако гледате на малък екран на телефон или на по-малък компютър, може би да не го забелязвате или да го забелязвате, но да не ви дразни толкова, че качеството е по-ниско. Но, ако гледате това видео на 48-инчовата си плазма у вас,
и като цяло сте свикнали да гледате планета HD на 4K, то тогава наистина може би малко дразнещо. Разбирам ви, и аз обичам да се гледам клиповете на Белена на 4K. Друг огромен плюс на тази камера е, че тя е с сменяеми лещи. И можете да махнете тази леща, китовата, и да си сложите друга по ваша презумпция, ваше съображение, която да фитва на вашите нужди. Ако до сега не сте снимали с DSLR или с mirrorless камери, каквато е тази, сте снимали предимно с телефона си, тази камера е чудесен преход към света на камерите, от света на телефоните, защото е с тъчскрин и супер, супер лесно и удобно за управление. Както сте свикнали да си управлявате телефона, може да си управлявате и камерата, както виждате. И най-вече може да използвате тъчскрина, за да избирате ето така точка, върху която да фокусирате. Не знам дали какво се вижда и какво става. Но освен, че може да избирате с пръст по екрана къде да фокусирате, камерата има и Face Tracking функцията при автофокус, което значи, че тя автоматично постоянно ще следи лицето ви и ще ви траква. Тази функция използваме в момента. В момента снимам с Canon N50 и общо зато, ако сега изляза от кадъра и се върна, трябва камерата веднага да ми намери лицето и да фокусира. Надявам се и мисля, че това се получи. Така че, това е огромен плюс, ако искате да се разхождате и да си влогвате, да не се предснявате за това дали лицето ви е на фокус. Ако се чуете дали става за снимки, ако влезете в Instagram профила ми, видите последните 15-20 снимки, всички са правени с нея, така че ако ви кефат, значи може би става. Когато говорим за камери, трябва да поговорим и за пари. Тази камера в момента струва някъде около 7-800 лева, което мисля, че е добра цена за камера, която ви дава опцията да сменяте лещите, имате обръщащ се екран, имате вход за външен микрофон, имате достатъчно добро качество на запис. Нямате 4K, но не мисля, че това е нещо много необходимо, особено ако сега започвате. Да, между другото, ако се чуете каква е та лепенка на пръста ми, това се получи, когато се опитах да използвам функцията на дрона да ми кацне на ръката и малко ми клъвна пръстчето. Така че, внимавайте. Бъдете внимателни с летателната техника, ако използвате такава. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако трябва да кажа да или не, става ли тази камера за влогване? Твърдо да, камерата е супер. И въпреки няколкото недостатъка, които отбелязах, мисля, че върши чудесна работа. Не само за начинащи, ами и за по-опитни фотографи и видеографи, които просто искат нещо компактно. Благодаря ви много, че останахте с мен до края. Ако желаете, можете да се абонирате тук за канала ми в YouTube. Тук някъде отдолу, да ме последвате в Instagram и дори да ми пишете кой знае какво може да стане. Ще се видим отново скоро с някое видео за за камери, я за движение, я за нещо креативно, но със сигурност ще е свързано с вдъхновение, смисъл и действие. Аз бях Христо и до скоро. Чао!